Здрасти, YouTube! Аз съм Nacho76. Сега ще ви покажа новата си фигура на Warrior. Серия Basics 98. 2019 година. Това е последната фигура на Warrior. Няма друга. Няма по-нова. И сега ще я отворим. Взимате нож и убивате. И отварате. Ето кутийката. Тая серия са само тапаци. И я гледате. Фокус. Фокус. Ето го. Warrior. Неправилно е направена маската. Но както и де. Аз му писах на Бил Мекена, който е главен дизайнер на фигурите. Отговаря за фигурите как да изглеждат. Но дали не ме послуша или пък вече ми била в производство, не знам. Но я направиха грешна. Маската не трябва да е така. Не трябва да има черно между очите. Черно има само под окото от двете страни и тук една тънка лента надолу. Отгоре не трябва да има и посредата не трябва да има. Както и ден. Готина е. Basic Series 98. Warrior е с руса коса. Те го правят с кафява коса. Много ме дразни, че не ги правят точно фигурите. Всичко друго е точно. Също тия ме дразни, че ги правят така къси. А трябва да се е така, като на елит, по-дълги. Малки и нормални. Така, сега ще ви покажа и другите ми нови неща. Аз съм в Германия и това е фигура, която имам. Но беше изгодна и си я взех още веднъж, защото е рядка. Basics. Battle Packet с Sting. Мисля, че е. Само, че аз съм си взел само Warrior. Това е Warrior Flashback. Има я Basics, много хора искаха да имат елит и направиха Flashback Elite.
Нямах я. Сега я имам. Така. Това тук е със след тази глава обаче. Най новата серия на Mattel Ultimate Edition. И аз съм си сложил мои въженца истински, не обичам тия пластмасовите, не се движат. И така. Интересното е, че мускулатурата е направена точно като на Warrior горе-долу. Самата физика, а не просто някакво мускулесто тяло. На Елит се сгъва в корема по този начин. А тази новата серия Ultimate Edition по този начин. Много различно. Има на Бред Харт, на Ронда Раузли, на... Мисля, че са излезе на трите хикса и на Фин Балър. Още не са излезли, но ги имаше на фестивала Комикон показани, кои са следващите. Лакита с гъва, двон лакит има. Новото е двойния лакет. Тука. И обувката с гъват пръстите. Това са новите неща в Ultimate Edition серията. Идва с две глави. И с три вида ръце. Едните са отворени, едните са така. И едните са свити на юмрук. Аз я получих в България и си оставих и с на метал. Много хубаво. И си ги, понеже не можах да и се нарадвам, си я взех с мене тук, Германия. И оставих другата глава и ръцете и на то не е на метала, шлифер такъв с ръкави. Ги оставих в България, не ги искам. И така. Чакам от Америка предпоследната фигура с новото лице и нова коса. Получена е там, няма кой да ми я донесе вече около година. Ще стане. Но, ако ми изпадне тук, ще си я купя и тук и така. Защото не мога да чакам. Няма кой да донесе, ако я донесе, ще я покажа. И това е. Коментирайте дали ви е харесало. Аз имам на Warrior около 50 фигури Mattel и Jax, като има много повтарящи се. А общо всичките ми фигури с мини фигурите, ни голями фигури на Jax, статуя, абсолютно всичките са ми над 90. Иначе кетч фигурите ми са много. Даже не съм ги брил. Давам доста в OLX. Нека ако се интересува да ме пита. Елит имам. Продавам Елит. Ако някой се интересува да ме пита, ще им изпрата снимки да видят какво има, какво останало и... ще ви ги изпрата, защото са в България и
Там има човек, който да ги прати по еконт, ако си изберете нещо. Няма да купувам нови фигури за продаване, защото много се задържаха и не върват. Ако върват, ще купувам. Ако не върват, няма да купувам. Имам достатъчно. Купувам си само това, което аз искам, което ми трябва. Някой, ако иска нещо да му купа, може да каже и специално да му го донеса. Ако го има тук, разбира се. Не съм магиосник. И ми това е. Мерси, че гледахте. Коментирайте, питайте. Ще отговоря на всеки. Чао!